Започва модернизацията и разширението на Лудогорец Арена в Разград. Реконструкцията е по публична инвестиционна програма «Растеж и развитие на регионите». През първия етап усвоените средства ще са от порядъка на 3 милиона лева, а на втория етап 1 милион лева. Модернизираният разширен сектор ще носи името Козмин Моци. Румънският футболист се превърна в герой за Лудогорец, като реализира дуспа и спаси 2 в мача срещу Стяла, след който тимът влезе в групите на Шампионската лига. По време на строителството ще се изгради козирка, която ще покрива 2/3 от трибуните, а новите открити места ще са за 3355 души. Сектор Б ще бъде изграден до година.